Иновативното изобретение изправя на крака хората в инвалидни колички. Освен здравословните ползи, Omnibot прави възможно и свободното движение в затворени пространства, без да се налага преустройство на околната среда. Ползите са доста, като най-съществените са подобряване на здравословното състояние на човека, когато е в толкова дълго седнало положение, винаги се получават вторични заболявания, декубитални рани, проблеми с дихателните пътища, уринални и други болести, много от самото заседяване. Интересът от страна на потребителите към машината помощник е много голям, но за сега роботът се използва ежедневно единствено от съпругата на създателя Любомир Василев. Имам много добра обратна връзка от нея за подобренията, които вече почти са готови в това, което ще стане като краен продукт и ще излезе на пазара, така че хората, които имат желанието да го закупат, да е възможно. И всъщност да се организира и серийно производство спрямо вече новия продукт готов. Omnibot стига до престижния конкурс, след като спечели първо място като иновативен продукт на стартираща компания. Сега е третия етап, който всъщност е глобалния етап и ние сме излъчени като победители от Централна и Източна Европа да се състезаваме на световно ниво. Чрез онлайн гласуване всеки може да подкрепи участието на българското изобретение в световния конкурс, където съревнованието е между 100 тъп компании от цял свят.